Идвам. Задай 4 кг поне. О, супер. Може и 5 са да чакай. Ти си. Откъде са? А не, Май е там още, а? тук е. Тръгна към мен. Много голямо. Ванка, снимай. Снимам. В момента рибока се чуди как да ти се изплъзне. Много е голяма. Много е голяма, Ванка, не мога да... Дръж. Да не те дръпне в язовира. Много е голяма. Охо! Ванка, та се е седмица е поне. Тая е огромна. Това е около метър. Леле. Метър штука, Ванка. Дейм. Дръж я. Имаш ли кеп? Идвам с кепа. Аз ти каза как ще го поставиш долу, аз съм минал с рибата над него. Ще е сон. Там наляво малко. Давай. Ти сон ли тук ли? Чакай, ти не, той е сон. Не, ще скъсам мрежата. Ванка, ще скъсам мрежата, стой. Не, Да го извадя ли? чакай. Държиш ли го? Да, извади. ли камерата? Той воблера се оплел силно около мрежата. Снимай. Ти справи ли да снимаш? Не, на видео снима. Давай. Само да може да не нахваща. Стани. Фен да взема камерата. Малка тук е станала голяма бакия. Оплел се е май, а? Да, аз съм го фанал с влакното. Ма не е голям сом. Виж. Целият е оплетен, гледай. Да. Воблера е извън. Той се е оплел. Воблера е извън той. Той целият се е оплел някъде. Ага. Аз сега не мога да го разплети. Само ще го върташ. Ако искаш, първо разплети воблера и с него. Целият сом се е оплел, Ванка. Ще се оправи. Не съм много, виж, те се даже Не трябва да го пуснем, той е забранено. Снимай да го пусна. Ама трябва да направиш няколко снимки. Добре, ще се спра видеото.